Здравейте, казвам се Кирил от Orioctown. Имаме интересен проект, един хубав персонализиран подарък за една малка второкласничка, където трябва да направим едно спортно шише за вода с картинка на малката русалка Ариел. Това е шишенцето. Това е дизайна на малката русалка, който ни беше платен. Като картинка, мисля, че беше JPEG формат. Вече сме го векторизирали и е готов вече за работа към самия лазер. Нашия 50 W Fiber лазер с максимална площ 30 на 30 см. Това е готово за шише. За съжаление, тая лампса не стана. Следващия път ще се постараем да стане. Ето е малката Ариел, малката рибка, получи се доста добре. Ако и вие искате да изненадате близък или приятел, имате някаква идея за уникален подарък, не е проблем да се свържете с нас на сайта ни orioctown.bg, ще се постараем да оставим линк в коментарите. Мерси, леген!